Аз съм Robo84 и днес на сервера PayPlay. И в този клип ще ви покажа самия сервер отвън, отвътре и така. Вижте, аз съм с обикновен скин. Има тук прочетворки, някакви ябълки и методи. Също така е цялите евенти. Тук ви спаунва, както виждате, и този го спаунва тук. Той е нов сервера. И като влезете в сервера и пуска с дървен меч и кожена броня. Тук важно форумът и тук пише, че скоро ще рескат сервера. В момента сервера е 1.7.2 или 1.7.4. Тук са правилата. Те са 7. Също така, тук всичко, например, ако човек лепне по време на битка и го снимате, пращате снимката на Unbeatable, който е онера. И мен много ми се струва, че админите започват да изчезват, защото не преди време, миналата седмица бяха още две табелки имаше с хора. Наскоро изгониха модератора също така. И така, това е Декса. И също така, тук има chatting table. Ето виждате. Като трябва да напишете спам като слезете, защото то няма начин, няма как да излезете. Тук са Warp Ranks, където може да купите всякакъв ранг. Тук са брони, мечи, луко и други, които се купуват с points. Пишете DP баланс и вижте колко точки имате. Отначало първо ви пускаш 165, но вече има майнетка. Iron Юзера за винаги е 50 точки. Gold Юзера за 30 дни 155. Diamond за 310 30 дена. Emerald 620 и за 30 дена пак. След като ви свършите, пак обикновен юзер. Така, виждате, тук има разни филпове. Тук има защитен хом, прот хом. Също така фул меч, фул броня за 165 points, бутилки за 20, легендарки 130, лък и така. Следващото място ще ви заведа на ларбове. Първия е ларб команд. Няма смисъл да ви го показвам, защото знаете командите на всички юзери. Ако искате да знаете, ме питайте, аз ще ви обясня. На Warp Home, Warp Home 2. Ето, сега ще ви покажа Warp Food. Warp Home и Warp Home 2 няма смисъл, ще са защитени хома, никой му ги чупи. Ето го Unbeatable, който е в сервера и е онера на самия сервер. Ето виждате Warp Food на прасета и на крави. Уе. И така. Следващите ларпове. Warp Info го показах. Warp Jump е място, където има Jump Event и който мини джампа печели определена награда. Катато е, когато админ е заклещен в дупка и който го убие, той е на 3000 или на 5000 кръв и който го убие печели, нали, печели разни награди, но виждате текста. Нещо така. Следващото е Warp Points, показах ви. Правилата показах, ранковете да. Шопа също, Sprint е кога, знаете, няма смисъл да ви обяснявам. Warp Rate също е важен. Някой Warp не клип казва, защото много дълъг ще стане клипа, то ми се прецаква като е много дълъг. Ето Warp Trade, виждате, зона за търговия. Например, аз искам да трейна с някой. Например, пържоли за неща. Админ, иди да бъде. Така. Значи, влизате, това се заключва и другия там и си трейдат с някой. Също така. Следващите ларпове. Чакайте. Ларпа. И мисля, че това беше от този клип. Виждате боя между Матикси и другите. Аз Матикси ми отима, така че няма смисъл се обяснявам. И това беше от мен. Надявам се да съм помогнал и да ви е харесало. Абонирайте се за мен и довиждане.